Автомобили Maybach са били през 20-те и 30-те години на миналия век част от елита на световната автомобилна промишленост. От 2002 година, когато беше възстановена марката, автомобилите Maybach отново станаха законодатели на модата и на новите стандарти във висшата лига на автомобилите от луксозния клас. Миналата година на автосалона в Пекин беше официално представен фейслифта на Maybach 62S. Промените в екстериора са свързани с нов дизайн на предния капак, нова хромирана решетка пред радиатора, нова предна броня с вградени дневни LED светлини, нови външни огледала и нови стоп светлини. Всичко това е допринесло за снижаване на шума от въздуха по време на движение в салона. За онези, които не са запознати с подробностите около модела, ето малко повече информация. Както и досега, означението S означава специален. Въпреки че ако се погледнат динамичните показатели на автомобила, спокойно може да означава и спортен. Купето отново се предлага в два основни цвята – черен и сребрист, но като опция може да се поръча и червено кафяв с млечно бял. Габаритните размери на Maybach 62S са следните. Гумите са 20 цолове с размери 275x45, обути върху лети алуминиеви джанти. Окачването на Maybach 62S е независимо, пневматично, отпред на двойни носачи, отзад многоточково. Кормилното управление е от типа зъбна рейка с пиньон със сервосилвател, променещ усилието според скоростта на движение. Спирачната система е електрохидравлична от типа SBC, познат от луксозните модели на Mercedes. Дисковете са вътрешно вентилирани с диаметър 376 мм отпред и 355 мм отзад. Серено се монтират системи ABS, спирачен асистент и EBD. Промените в интериора на Maybach 62S са малко, а и при толкова богато и луксозно оборудване наистина е трудно да се добавят много нови неща. Монтирана са нова система за ароматизиране на салона. Два монитора с размери 9,5 инча всеки. Интернет достъп през Wi-Fi. Bluetooth връзка. И нова мултимедийна DVD система. Промяна има и в задвижването на Maybach 62S.
6-литровият V12, който има два паралелно работещи турбокомпресора, два интеркулъра и по три клапана на цилиндър, е получил още 18 конски сили. Скоростната кутия е 5-степенна автоматична. Обновеният Maybach 62S се ускорява от 0 до 100 за 5 секунди, а максималната скорост на движение е ограничена по електронен път на 250 км в час. След монтирането на последните постижения в автомобилната промишленост, средният разход на гориво е намален до 13,15 на 100, а емисиите на въглероден двуокис на 368 грама на километър.